Аз се казвам Деян. Добре шли в новото ми клипче. И днеска ще играем от другия ми акаунт. На име Search 31 000 купи. Днеска ще играем с Шели. И направо влизаме в първа игра. Добре, първа игра. Тук няма толкова танкове или ботари, които могат да виждат с техните гаджети, Star Power и други работи. Това е опримо. Всъщност искам от центъра да влезна. Кой е в центъра? Кой е в центъра? Опримо е в центъра. Добре, това ще ли трябва да умре? Не, тук сме много мъртви. Нищо. Аз сетих се с кой ще игра. Не, Шели. Тук имаме почти макс тир. Мико. Ще пробваме Мико да го дигнем на 1000. Трябва ни зависи, ако сме на по-високи места, като първо, второ място. Две игри, ако са по четвърти места, сигурно към колко? 3 игри или 4? Колко там? 4. Та Пайпър луда ли в центъра влиза сериозно? Добре. Доджнах и супера. Мъртва. Дори се върти горката Пайпър. Добре. Дай. Този го стигам. Ела тук Дайнамайк. Хоп. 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 Моля, не мога да оцеля един Дайнамайк, човек. Чао, Дайнамайк. Тара, сериозно няма да убиеш тъпия Дайнамайк. Мале Тарата колко е зле, човек. Браво, бе, Дайна. Ами извиняй, трябваше да те убия. Добре, айде, Едгар. Те са... О, не, бу. Тойнг. Мале, как не ме уби Едгара, не знам. Добре, ще се скачам на един скайперчарч. Тойнг. Не. Това беше много зле. Добре. Този Едгар трябва да умре. Не, нищо. Добре. О, първо гол от Мико, супер. Добре, ако сме на второ място, сме 1000 купи Мико. Да не успеем. Влизаме в следващата игра. Добре, трябва ни второ място. Ще успеем, вярвам, че ще успеем. За какво беше то удар? Ми скликнах. Ето един Едгар, да ни зареди супера. Мерси, Едгаре. Тойнг. О, Едгар. Рабе, Едгаре.
Мале, колко е зле. Ой. Добре. Мико, аре! Скачи върху този. А така. Сега с теб ще те убия. О, не. Yes. Тук малко тъплей направих. Не знам обаче какво да правя. Хоп. Нека изхарчим супера на Рико. Хоп. Изхарчих му супера. Не направи почти нищичко. О, те се самоубиха супер. Не. Добре, трябваше един да умре за 1000 Мико, хора. Ето го корт. Битката за 1000 Мико, не! Не ми казвай, че сме на най-любимото ми число. Не, на 999 купи сме, хора. Не, Корда го спаси, Кордилиуса. Добре. Една купа ни трябва, една купа. Давай. Тук мале колко кутии има. Колко честа. Мале, то винаги ми бъгва, когато атакувам някой, за малко умрях от това. Хоп. Хоп. Не. Майко. Ха-ха, дожнахте Мейзи. Хоп. Добре, това Мейзи много трудно. Не, Мейзи. Добре, мъртва е Мейзито. Трябва ни топ 5, още един трябва да умре. Да, 1000 Мико, хора, така мисля, де. Ще играя агресивно. Та, скачам. Ох, добре, ще скачам върху Мелодито, което е изключително тъпа и голяма грешка. Ама, да, по-добре отколкото Бул. Ще го убия Була. Вярвам в себе си. Не ме убивай. Не. Добре. Така скача. Мале, той ни гръмна. Добре, 1000 купи Мико. Ще подсъкаме още малко игри с Dynamite. Да го направим 900 и приключваме клипа. Влизаме в следващата игра с Дайна. О, 3 честа, супер. Трябва да играем по страни. Зад стените. Double jump. Не. Добре, оцелен. Не, стю. Мале. Не, аз аутоеймвам. Мале, каква огромна грешка направих.
Трябва да се целя винаги, а не да аутоеймвам. Добре, тя е мъртва. Не, Кита сега ще е жив. Заради мен е жив, не по-скоро Едгара. Но страх ме... Не. Не, хе-хе. Добре, спечелихме. Още 2 игри остават. Или една. Следваща. Тук кутийки не. Имаме една. Взех. Нареде. Не. Мортис ми най-голямия враг. Пак го оцелих. Екстра. Не, Мортисе. Трябва да имам аз територия. Този Мортис да не ме доближава. Взехме територия. Ареде, убивайте се. Мъртъв Дайна. Не ме уби. Мъртва Биби. Ареде. Мъртъв Бу! Мале хора! Скачай! Не! Добре хора, да ви харесал клипчето. Това ще е от мен. Чао и до нови срещи.